двореца настъпил повод за голямо празненство. Най-благородният принц в страната пристигнал, за да поиска да се ожени за Снежанка. Цялото кралство го посрещнало с пищен фестивал. Народът празнувал, че най-сетне Снежанка ще заеме своето място на трона и ще бъде сърдечен владетел. Така настъпил и вълшебният миг, в който двамата разменили първи поглед. Здравейте, принцесо! Принце! Чух вест за вашето чисто сърце и красота. Денят е прекрасен. Ще ми достави огромно удоволствие да ви поканя на разходка в градините на двореца ви. Ако позволите. С голяма радост!